Вторите наши участници, това са Антон Титов и Венци Мирчев. Октан Рали Тим Ситроен R3. Ето ги, нека да ги аплодираме и тях. Видяхте ги преди малко на импровизираната пресконференция. Въпроси към тях? Не. Или да, не. Жоро? Не, само е възможно да ги снимате преди да тръгнат. Добре, господин Славов. Слави Славов, добър старта на ралито. Още веднъж искам да благодаря на нашите гости, представителите на общината Кристияна Генчева и Светлана Пасева, която е началник отдел в младежки дейности. Слави Славов и директор на ралито, третият екипаж. Добре познатите.